Това, което ще чуете сега, не е легенда за разказване край огъня. Този документ пази тайната на Великия римски музей, единствен по рода си за времето, когато е била Римската империя. Тази тайна трябва да бъде запазена, защото този музей може да падне в ръце, които да заличат онова, що са създали ръцете на много прочути гравьори и художници. Четейки тези редове, човече Божий, ти трябва да знаеш, че тази тайна е съхранена досега, благодарение Божията воля. И клетвата Божия не щади никому, който посегне на тези съкровища. Бог е свидетел на страшни наказания, сполетели алчни люде, що престъпят Божията клетва. Но, човече Божий, що ще четеш тези писания, пази тайната и не посвещавай тайни Господни никому, освен на богослужители и само изпитан верен човек, що може да запази тайната за вечни времена. Който влезе в подземния дворец, да влезе с Божие знание и без зли умисли, що много люде таят в душите си. Да бъде наказан с всички страдания и мъки онзи, който не спази закона Божий. Тези страшни писания. Входа на Великия римски музей е в планината, що е близо до крепостта на Сердите. На югозапад от крепостта на Високото е Великия камък. Той ще ви служи при търсенето. На 10 разкрача от водопада, отдето точно пада водата, на северозапад от течението има огромна пукнатина. В основата си е широка 3 разкрача, в горния край 2 разкрача. Краят на пукнатината ще ви насочи към входа на музея. Той е много тесен и човек трудно минава. Засипан е с много камъни и пръст, но е засипан в началото и при добро желание и с много труд ще стигнете мраморните врати. Кога се спуснете надолу в дупката, ще ги откриете. Дупката е тясна до 10 разкрача. След това става широка и ще ви отведе до голямо предверие с широка мраморна врата. От външната страна на входа на музея можете да се ориентирате по това, че от двете страни на голямата пукнатина има образи на демонски глави. На скалата, от страната към камъка, от към реката, ще видите на височината на заклещения камък 2 демонски глави. Всичко това е работено в триъгълна форма. Двете глави са вкопани в стената и са една до друга. От другата страна на пукнатината, от към реката, ще видите наравно с основата друга демонска глава, в триъгълна форма. Образът е много по-малък от останалите два. Намерите ли тези знаци, ще ви бъде лесно да откриете входа на Великия римски музей. Великият музей е от времето, когато в подножието е била гробницата на Сеявел. Той е облицован с цветен мрамор, докаран от рудниците на Вратица. Ето и пълното писание за Великия римски музей. Влизайки през червената мраморна врата, ще се намерите пред стълбище от 700 стъпала, които са от чист бял мрамор. Ще видите, че на всяко 50-то стъпало има площадка с огромни мраморни статуи, които държат светлината на слънцето. Свода на стълбището надвишава 20 разкрача височина. На най-долната площадка, гдето свършва стълбището с 20-те огромни статуи, ще видите огромен синкав богинс, пазен от двете страни от огромни динаиди. Огромна метална врата ще се изпречи пред вас. Влизайки през нея, ще останете слисан от красотата на цветната зала на музея. Всички видове мрамор, що е съществувал и се е знаел на времето, е служил за облицоване на залата. Залата на мраморните богове е тази зала, защото, както казах, е сътворена от много цветен мрамор. Колоните, що са пръснати по голямата площ на залата, са от различни цветове мрамор и навсяка ще видите глави на много богове и част от тържествата на Хорнис. Мозайката е от подредени мраморни части са различни цветове и между тях пуртинов прах в много цветове. Грамадна висулка казва за времето преди да бъде направена пещерата на музей. В залата на дъното, към изток,
са двете грамадни халки, които, издърпвайки надолу, ще ви изведат във втората зала. Тази зала е по-тясна. Тук ще можете да видите историята на всички римски рудници, съществували по това време. Грамадна карта, излята от златен примес, ще видите в началото на залата. Размерите са 5 на 5,5 разкрача. На нея са всички римски селища за времето си. Жълтите златни точки показват златните рудници. В тази зала ще видите всички видове руди, добивани по времето, когато е бил сътворен музея. Грамадни късове чисто злато говорят. Колко богати са били рудниците, когато са ги работили римляните. В източната част на залата има естествен холомск с грамаден къс злато. Безброй сандъци ще видите с надписи и експонати, приготвени за музея в Рим, но останали тук поради внезапното напускане земите на сърдите от римляните. Факлите по стените на залата са от кост, която свети в светлина с зеленосин цвят. Влизайки, това ще ви се стори ужасно страшно, защото самите фигури са по стените, свода и пода. Ще ви осветят, но ще свикнете. Човешките фигури, които блестят на западната стена, са наистина ужасни и страшни за гледане. Знайте, че те не се движат, както ще ви се стори. Само уплахата ви и металическата наредба, съчетано с два човешки трупа, с еднакъв цвят ги прави движещи се. Излъчването на труповете, направено с червен и зелен балсам, ги прави привидно движещи се. Знайте, че ако проговорите в залата, то в продължение на часове ще чувате звуци. Тогава ще ви се стори, че тези образи, що са по стените и тавана, се движат и издават звуци, които могат да подлудят всеки, който влезе тук. Различно дълбоки отвори като фунийки има в тази зала. Като се издаде звук, той отива и се връща обратно от тези отвори. Това е смесване на звукове. Трябва да се мълчи, когато се влиза в залата. Страшно е в тази зала, колкото и да знаете писанията. Нужно е и обувките да не тропат. На южната страна на залата има мраморен престол с халки на облегалките. Една халка има и между краката. Като седнете с двете ръце, натиснете халките надолу и издърпайте средната до клина да се заклини. Като сторите това, ще се намерите в средната от 5 галерии на най-голямата зала на музея, трета. След този момент следите се губят. Планината замълчава, а времето покрива всичко с мъгла. Това е мястото, където историята спира.